Днес ще ви изстрелям в космоса с 15 факта, които звучат като лъжа, но са абсолютно истински. Дъжд от диаманти. На Сатурн и Юпитер буквално валят диаманти заради огромното налягане в атмосферата. По-стари от дърветата. Акулите съществуват на Земята от 400 милиона години. Те са по-стари от дърветата и дори от Сатурновите пръстени. Лилаво небе. Учените вярват, че преди милиарди години Земята е изглеждала лилава, а не зелена, заради древни микроби. Най-тихото място. В глухата стая на Microsoft е толкова тихо, че можеш да чуеш как кръвта ти тече в главата. Никой не е издържал повече от 45 минути вътре. Ягодата не е горски плод. Ботанически погледнато, ягодата не е бери, плод, но бананите и дините са. Медът не се разваля. В египетските пирамиди е намерен мед на 3000 години, който все още е годен за ядене. Сърцето на кита. Синият кит е толкова голям, че човек може да плува през артериите му. Венера се върти наобратно. На Венера Слънцето изгрява от запад и залязва на изток. Костите ни са стомана. Човешката кост е 4 пъти по-здрава от бетон, ако се сравняват еднакви обеми. Октоподите имат 3 сърца. И не само това, кръвта им е синя. Айфеловата кула расте. През лятото кулата става с 15 см по-висока заради топлинното разширение на метала. Най-дългият полет на кокошка. Световният рекорд е само 13 секунди. Клеопатра и айфон. Клеопатра е живяла по-близо до времето на създаването на айфон, отколкото до построяването на Великата пирамида в Гиза. Облаците тежат тонове. Един средно голям пухкав облак тежи колкото 100 слона. Твоите бактерии. В тялото ти има повече бактерии, отколкото са хората на цялата планета Земя. Ти буквално си цяла вселена за тях. Кой факт ви шокира най-много? Напишете в коментарите. А ако искате още всекидневна доза любопитство, знаете какво да направите. Последвайте ме и станете част от нашето тайно общество. До следващия път!